Здравейте, казвам се Николай Чувалинов. В компанията съм от 6 години, като в момента съм на позицията водещ инженер. Исках да направя първи стъпки в реална работна среда и да се уча от професионалисти. Очаквах предимно работа по теоретични задачи, но вместо това получих реални проекти и научих много чрез практика. Това е първият ми проект в компанията, оптимизация на производствена линия. Беше ми интересно, защото реално за първи път успях да се сблъскам с реални производствени проблеми и да ги реша. Че екипната работа е много важна и човек трябва да бъде адаптивен. Станах много по-уверен. Беше вълнуващо и много удовлетворяващо. Знах, че съм се справил добре. Научи ме да мисля като инженер, да решавам проблемите си самостоятелно и постоянно да търся подобрения. Преминаваш през 4 различни модула, което е много важно за един млад инженер. Сблъскваш се с реални казуси, както имаш и възможност за бъдещо развитие. Обучение, подкрепа, развитие. Бъдете проактивни, проявявайте интерес и не се притеснявайте да питате.